За мен е истинско удоволствие да ви приветствам тази сутрин виртуално в Божия дом с желанието да чуем Неговото Слово. Надявам се, че сте участвали заедно с нас в хвалението. Малцината събрани тук пяхме заедно, разбира се, на огромно разстояние един от друг, с желание да се насърчим, от прекрасната мелодия, от думите, които бяха изказани в тези песни. Особено бихме желали да насърчиме и да подадем една духовна десница на всеки един, който в момента преминава през трудности, преминава може би през болестта COVID, може би през други трудности. Знаем, че има хора, които се борят с нея, знаем, че има хора, които са на легло, имат нужда от специално Божие докосване тази сутрин. Затова приветстваме всички в Неговото присъствие, защото ако има място, на което можем да се скрием, което може да бъде крепост, то това е Неговото присъствие. Това ни учи Божието Слово, това ни напомни и историята за децата тази сутрин. От тази сутрин, в следващите няколко седмици, използвайки двойното празнуване на Възкресение, онова, което западния свят ще празнува след седмица и онова, което ние ще празнуваме тук в България, заедно с източната част на християнството в началото на май. Иска ни се отново да си напомним за онези важни събития, които са основата на нашата вяра, свързани с смъртта и с Възкресението на Господ Исус Христос, нашия Спасител. Имаше хора, които преживяха тези моменти. Малцина от тях осъзнаваха какво виждат. С очите на историята можем да погледнем назад, да се върнем към онези моменти и да се молим този период на Възкресение, макар и в ситуация на пандемия, макар и с много ограничения, да бъде част от нашето свидетелство, да можем да видим Божието присъствие отново тази година в факта на Неговото Възкресение. Нарекли сме тази кратка серия от размисли наблюдателите на Възкресението. И тази сутрин ще се спрем на един от тези хора. Това са личности, това са хора, са преживяли или преживяли събитията около Възкресението. Ще се опитаме от тяхна гледна точка да го видим, за да можем да си напомним колко важно е човек да не остане просто наблюдател на Възкресението, а да бъде един участник в него. Надявам се да имате Библия около вас или ако не, просто следете на екрана текста. Тази сутрин ще бъдат прочетени всъщност 4 отделни части от Божието Слово. 3 от тях са в Евангелието на Матея, на Марка и на Лука, а четвъртата е всъщност една частичка от това, което апостол Яков пише в своето послание. Марка 15 глава, Матея 27 глава, Лука 23 глава. Нека първо видим Марк 15, 21. Марк, глава 15, стих 21. Там четем следното. И накараха да носи кръста му някой си Симон Киренееца, баща на Александър и Руф, който минаваше оттам на връщане от Нива. Това събитие е описано също и от Матей в глава 27, стихове 31 и 32, последния начин. И след като се подиграха с него, съблякоха му мантията, става дума за Исус, след като се подиграха с Исус, съблякоха му мантията и го облякоха с неговите дрехи и го заведоха да бъде разпънат. А на излизане намериха един киренеец на име Симон. Него заставиха да носи кръста му. Лука 23 глава, 26 стих, отново отделя внимание на това събитие. И когато го поведоха, хванаха някого си Симон, киринеец, който се връщаше от Нива и сложиха на него кръста, за да го носи след Исус. И след него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха за Исус. А Исус се обърна към тях и им каза: дъщери ерусалимски, не дейте плака за мене, но плачете за себе си, плачете за децата си, защото идат дни, когато ще кажат: блажени безплодните, отробите, които не са раждали, гърдите, които не са кърмили. Тогава ще започнат да призовават планините: паднете върху нас, и да казват на хълмовете: покрийте ни. Защото ако правят това с суровото дърво, какво ли ще се случи с сухото? И накрая
Едно изречение, написано от апостол Яков в неговото послание, глава 1, стихове 2 до 4. Смятайте го, пише той, за голяма радост, братя мои, когато попадате в разни изпитания. Като знаете, че изпитанието на вашата вяра поражда търпение. А твърдостта нека извърши делото си съвършенно, за да бъдете съвършенни и цялостни, без никакъв недостатък. Нека Господ да благослови своето слово между нас тази сутрин. Бихте ли навели глава за молитва там, където сте, малки групи от дома си, или ако човек е сам, там пред електронното устройство. Нека се молим заедно, нека в духа да се обединим. Господи, благодариме Ти за това, че можем тази сутрин отново да призовем Твоето име. Като наша крепост, като наш избавител, като един, който може да ни преведе през всяко изпитание, през всяко изкушение, да възпроизведе твърдост в нас и да ни усъвършенства. Благодариме Ти, че имаме такава привилегия да се наречем Твои деца. Че имаме такова щастие да може в Тебе и в Твоето дело да открием причина да се надяваме, да вярваме твърдо в спасение след края на този живот. Господи, живеем в усилни времена, затова Те молим, бъди особено силен спрямо нас в тези времена. Молим Те тази сутрин, Ти да просетиш всеки един от нас, там където сме. Онези, които са радостни и се радват на слънчевия и хубав ден. Онези, които не могат и да погледнат навън поради това, че са болни. Онези, които живеят в притеснение. Онези, които имат нужда от насърчение. Тези от нас, които търсят път напред, посока напред. Молим Те за студентите, за учениците, за семействата, които са принудени да живеят в доста по-ограничено пространство, отколкото нормално това е така. Молим Те в края и на учебната година, която предстои, Господи, Ти да бъдеш с всеки един ученик, с всеки един студент, всеки, чийто живот е засегнат от трудните времена, в които живеем. И молим Те, Господи, нека Твоето присъствие, което обединява, което помилва, което е крепост, да бъде с всеки един от нас. Молим Те тази сутрин, особено за местата, където твоята вяра е преследвана, където Твоето слово е забранено или ограничавано. Местата, в които да бъдеш вярващ, означава едно истинско носене на физически кръст, на страдание заради Тебе. Молим Те, Господи, благослови нашите брати и сестри в такива места. Мислим си за Миямар, мислим си за доста от африканските страни, мислим си особено за страните в Близкия изток. Господи, нека тази сутрин да бъде насърчение за тях. За някой от тях е вече обяд. Този ден да бъде благословен от Тебе за тях. Особено онези, които ще се съберат на тайно, които ще са ограничени не поради пандемия, но поради заплаха за свободата им, дори и за живота им. Господи, Твоя живот да бъде с тях. Ти да ги укрепиш и да ги насърчиш там, където са. Помилвай всеки един от нас и нека думите на Твоето слово, историите, които намираме, записани в него, да навлезнат дълбоко в нас, да преродят сърцата ни, да ни дадат нов стимул за живот, да донесат онази вяра, без която не бива да продължим напред. Молим това в името на Исус, Твоя Син и нашия Спасител. Амин. Стри, брата, приятели, искам да задам въпроси. Ако имате възможност, можете да дадете своите отговори. Няма да ги коментирам, просто ще ги разгледам след времето на богослужението тази сутрин. Във връзка с следното. Кога за първи път си чул, че има Бог? Кой първи ти е говорил за вяра в Бога? Кога си чул, кой първи ти е говорил? Спомени място или време, спомени име на човек, който е бил онзи, от който може би си спомнеш, че за първи път си чул за Бога. Някои от нас са израснали в християнски семейства. Моето първо чуване за Бога е свързано с молитвите на баба ми. Като деца живеехме в доста малка къща и ни бяха оставили да спим при моята баба и при моя дядо. И си спомням от най-ранно детство шептенето на нейните молитви вечер, когато заспивах. Тя коленичеше до леглото си и се молеше. И ако много внимателно се заслушах и не заспивах много бързо, можех да чуя какво се моли. Тогава за първи път усетих, че тя се моли на Бог. Моли се с вярата, не само за едно опазване през нощта, но с вярата за целия си живот. Това е моят първи спомен от това, кой е Бог и някой, който да ми е казал за него. Тази сутрин искам да поговорим за един човек на име Симон. Знаете ли какво означава думата Симон? Името Симон. Означава Бог чува. Бог чува. Може би добро има да си припомним
докато се молим или когато е нужно да се застъпваме един за друг. Този Симон е описан, той е един от многото симоновци в Новия Завет, едно популярно по това време име, което хората са избирали, за да напомнят на другите, че Бог чува пък и на себе си. Този Симон е описан като Симон от Киренея и беше един, позволете ми фразата, неволен очевидец на онези събития при разпъването и възкресението на Исус Христос от Назарет. Всъщност той се оказа един неволен участник в събитията или някои от събитията. Истината е, че не знаем много за този човек. Той просто е като че ли една малка скоба, една малка подробност от драмата, която съпътства разпъването на Божия син. В един кратък момент той се появява на сцената и като че ли след това бързо изчезва, за да не бъде споменат конкретно никога повече в целия Нов Завет. Както вече казах, знаем името му, Симон, Бог чува, знаем и откъде е произхода му, а може би според някои тълкователи къде живее дори и в онзи момент, когато събитията се случват. Киринея е спомената, това е един древен северноафрикански град, чието останки можете да видите и днес в днешна Либия, на около 180 км източно от Бенгази, близо до град Шахат. Киринея, по времето на Исус, е имало еврейско общество от, забележете, над 100 000 евреи. Това е една огромна бройка за това време, заселени там от периода около 400 до 300 години преди Христос. Мнозина от тях са предприемали годишно пътуване за празниците и еврейските религиозни обряди до Ерусалим. Пътя е доста голям, между другото минава се почти през цялата територия на горната част на Египет, там покрай пирамидите, най-вероятно, за да стигнат до Ерусалим. И по това време на годината, когато Исус всъщност е убит и след това възкръсва, разпънат и след това възкръсва, знаете, това е по време на един от огромните, най-важни празници на евреите. По това време много от тези евреи, които не са в територията на тогавашен Израел, са пръснати наоколо. Разбира се, Израел не съществува като територия, но не като държава, те са в Римската империя, са могли да пътуват, за да празнуват заедно с хората, които са единокръвни с тях в самия Ерусалим. Знаем и още нещо за този Симон, че е имал поне двама сина, на име Александър и Руф, поне така твърди Марк, затова прочетохме и неговия запис на тези събития. В онзи ден, към който се връщаме днес, когато ще разпънат Исус Христос, пада се петък в края на една ужасна седмица, той, имам предвид Симон, е един от десетките хиляди, които може би са пропътували разстоянието от Киринея, днешна Либия, до Ерусалим за празниците. Всъщност, думите са много важни, използвани са от Марк и Матея, описвайки какво е правил Симон по онова време. И те са преведени една фраза, която казва: връща се от работа, връща се на работа, връща се свързан с работа в Ерусалим. Наистина в нашия превод са преведени идваше от Нива, но могат да бъдат преведени и като идваше по работа, идваше от провинцията. Истината е, че не знаем дали този Симон е бил човек с произход от Киринея, който е живеел в Ерусалим, или е човек, който за празниците е идвал, който току-що влиза в Ерусалим, готов за да празнува същата вечер и в следващите дни великия празник. В онази петъчна сутрин обаче, със сигурност той е един от стотиците, които са се отправили към храма, за да изпълнят постановленията за отпразнуване на празника. И не трябва да бъдем изненадани от това. Четем в Деяния глава 2 за тези празници, както отбелязах вече. Идват много евреи и много прозелити от всякъде. Чета 5 стих на Деяния 2 глава. Тогава в Ерусалим пребиваваха юдеи, благочестиви човеци от всеки народ под небето. Разбирате, от всяка територия под небето. Партяни, мидяни, еламити, жители от Месопотамия, от Юдея, от Кападокия, от Понт и Азия, Фригия и Памфилия, от Египет и онези страни от Ливия, които граничат с Киринея, и посетители от Рим, и юдеи, и прозелити, дори и критяни, и араби. Едно огромно множество от хора се стича по това време в Ерусалим.
Очевидно, има и доста заселили се хора в тия райони на Йерусалим. Това знаем пък от Деяния 6 глава 9 стих, където се споменават различни синагоги според националната принадлежност на онези евреи, там откъдето са дошли. Цитирам синагога на либертинците, на киренейците, на алисандрийците. Тоест, имало една синагога специално посветена на киренейците в Йерусалим. С други думи, всичко това за да кажа, че нямаме представа дали този човек е бил жител на Йерусалим и идвал в този момент, но знаем едно нещо, че той се оказва на пътя на Христос към Голгота онази сутрин. Не го е планирал, не го е очаквал, неволен наблюдател се оказва, както ще видим по-натам, и неволен участник в тези събития се оказва този Симон. Спирам за момент. Толкова неволен, колкото мнозина наши приятели и съграждани ще се окажат по време на още едно празнуване на Възкресение. И тази година. Мнозина от нас ще се сблъскат, може би, с нещо в интернет, свързано с него. Може би някой от нас тази сутрин се сблъскват с такава вест. За първи път чуват, че имало човек на име Симон, който е срещнал Исус по време на Исусовото пътуване към Голгота. Иска ни се да ви насърчим да не останем просто едни неволни свидетели на това, което се случва, а да се опитаме да видим какво е неговото отношение към нас. Има ли то нещо да ни каже на нас, съвременните хора, през тази 2021 година, в следващите седмици? Казват, че малвата дори тогава е пътувала много бързо и че не е невъзможно Симон да е бил информиран за това какво се случва в Йерусалим. Дори да е знал за процеса срещу онзи, който се е назовавал цар на евреите. Може би е бил дори един от онези, които са поставили под съмнение твърденията на Исус за неговата божественост и месианство. Възможно е самия Симон да е бил чувал за тези чудеса. Да е знал нещо за онзи равин, който разбунва духовете в Йерусалим с онова, което говори и с онова, което върши. А всъщност събитията, които предхождат тази среща на Симон с Исус по пътя към Голгота, не са изобщо случайни. Много се беше случило, много се е било случило часовете преди те двамата да пресекат пътя си някъде там по Виа Долороса, както днес наричаме, онова изкачване на хълма към Голгота. Само да ви припомня, някъде около полунощ на предишната вечер, четвъртъка, или може би в първите минути на новия ден, на петъка, Исус е предаден от Юда Искариотски, арестуван в Гециманската градина. Тези събития ще прегледаме по-натам в детайл. Оттам той е отведен под охрана при свещеника по това време, първосвещеника Анна. Там го разпитват. След това е отведен при първосвещеника Каяфа за нов разпит. След това е разпитван от целия Синедрион, 70-те мъже, които представят върховната еврейска вътрешна власт под Римската империя тогава, но за еврейската общност. Най-вероятно, след това Исус прекарва няколко часа в някоя вътрешна тъмница на някоя от крепостите, вързан и затворен до сутринта. Рано на другата сутрин е заведен и е разпитван от Пилат, който го изпраща при цар Ирод. Ирод го връща на Пилат, разочарован, че Исус не е направил нито едно чудо пред него. Пилат след това предлага на тълпата да го пусне, но тълпата казва: разпни го, вика: разпни го. И той е принуден да пусне един разбойник на име Варава. Тогава Пилат няма друг изход, от името на Рим пребива Исус с бичове и го предава на екзекутори, римски войници, за да бъде разпънат извън града. И той ще бъде разпънат, ще издъхне и ще бъде погребан до края на този петък. И някъде там, между бичуването и подигравките и разпъването на кръста, е онова вървене на войниците с Исус, при което Симон се оказва на пътя му. Всъщност, нека не си създаваме илюзии. Докато дойде този момент, когато пътищата на Симон и Исус се пресичат, всъщност Исус вече умира. Той е преживял побой, който е разкъсал огромна част от гърба му. Тече не само кръв, но това е една отворена рана, отворени рани за страшно много инфекции. Той е изнемощял, той е гладен и жаден. Дори не е в състояние най-вероятно и да върви. И тогава след всичко това го карат да носи хоризонталната част, тежка града, около 35-40 кг, на рамо за назидание на тълпите от палата на Пилат горе до хълма Голгота, извън града. Екзекуторите разбират според мене,
че ако настоява този мъж да носи хоризонталната града на кръста си през целия път, това може да отнеме първо много време, давайки възможност за размирици, а може и мъжа в това състояние, в което е да не може да достигне до лобното си място. И тогава цялата идея на екзекуцията като че ли пропада, което ни води до тази случайна среща. Нека поясня нещо простичко. По това време има следния закон. Ако Рим се нуждае от тебе, Рим може ти заповяда и ти си длъжен да изпълниш определени неща. Където и да те намери? На улицата, на нивата ти, у дома ти. Едно от тях гласи, че ако Рим има нужда от тебе, римски войник, римски стотник може да те заповяда 2 часа да работиш, ти трябва да оставиш работата си и да работиш за Рим, каквото поиска от тебе. От копане на някоя канавка до това да му изчистиш дрехите или да помогнеш нещо друго да се случи при него. В същото време важи и друг закон, който казва, че ако римски войник иска ти да пренесеш нещо, защото армията не може да го направи или той не е в състояние, може да те застави да те натовари с това, което той държи върху себе си, било то оръжие или провизии или каквото иде, и ти си длъжен да вървиш поне 1 миля без да протестираш. Накрая на тази миля би трябвало според законите да те пусне. А знаете тази история, на едно празно Исус казва, че когато някой те застави да ходиш 1 миля, не дей да хвърляш багажа му накрая, не му обръщай страна. Ако си истински християнин, извърви с него 2, ако трябва. Стига да можеш да го спечелиш за Господа. Всъщност, порових се малко и може би за първи път от толкова години, разбрах какво всъщност означава милята по време на Римската империя. Всъщност оттам произлиза и латинската миля днес като название. Произлиза от една интересна фраза «миле пасус», което означава 1000 стъпки с левия крак на римски войник. 1000 стъпки с левия крак на римски войник, което ще рече 1000 двойни стъпки на човек. По това време римляните не са били безкрайно високи. Днешните изследователи изчисляват, че една римска миля е дължината на около 1500 метра, километър и половина в днешно време, малко по-къса от латинските мили, които се използват на запад в някои от страните. И така, в този момент войниците се оглеждат и използват точно това си право да хванат някой, който да бъде намесен в тази ситуация и да свърши работата, която иначе Исус би трябвало да свърши, носейки вертикалната част на своя кръст. И точно тогава Бог чува от Киринея, Симон от Киринея се разминава с това гротеско шествие. Според думите на Марк, той най-вероятно идва или от Нива, или идва от провинцията. Последното нещо, за което си мисля да се среща с затворник, особено такъв, какъвто ще бъде разпънат, ще бъде екзекутиран, всъщност не е най-последното възможно нещо, за което си мисли, е да му натоварят част от това омразно нещо, кръста, което ще се използва за екзекуция скоро и да го върнат в обратна посока на тази, от която той идва. Като се замисли човек, ако Симон от Киринея беше дошъл, беше минал по този път 5 минути по-рано. Или ако беше минал 5 минути по-късно, най-вероятно нямаше да е той човека, който щяха да хванат римляните. Но той се оказа при една много интересна, случайна среща на странно място. И Бог имаше много интересен план за него, защото тази среща се оказа смущаваща, няма как да не е била. Римският центурион или римският стотник, който командва екзекуцията, се оглежда трескаво наоколо, търси някой, който да е достатъчно здрав и погледа му попада на Симон, най-вероятно здрав, силен мъж, най-вероятно облечен така, че може да разпознаеш, че е непознат, не от града, което е още по-добре. И най-вероятно му казва: ти, взимай този кръст и тръгвай нагоре. Матей описва това събитие, като използва думата «заставиха го». Нали се сещате, че Симон не скача от радост, не дига ръка, може ли аз, може ли аз? Заставиха го да носи кръста, принудиха го. Същата тази дума се използва в 5 глава 41 стих. Който те принуди да вървиш с него 1 миля, иди с него 2. Исус използва същата дума. Те го принудиха да извърви това разстояние. Знаеха ли войниците кой е той? Не. Знаеха ли, че от Киринея? Едва ли ги интересуваше. Дали го заплашиха? Не знаем, но вероятно са го направили. Накараха го, казва един от авторите. Ако е проявил нежелание да бъде замесен. Имал ли е избор? Не. Наказанието за неподчинение на римски войник, особено на центурион, на стотник,
в такава ситуация означава смърт. И то смърт на място. Стига човека да не е римски гражданин. За няколко секунди Симон се отзова в част от най-великата драма, някога разигравана в човешката история. И със сигурност в онзи миг по-скоро му се иска да не е там. Няма да се учуди, ако се ощипал, за да види дали не сънува в онзи ден. Марк и Лука прибавят няколко любопитни штрихи към тази история. Марк обяснява, че, цитирам, Симон е бащата на Александър и Руф. Очевидно, читателите на Евангелието от Марк са могли добре да знаят кои са Александър и Руф, за да може Марк да им поясни. Става дума Симон от Киринея, това е бащата на Александър и Руф, които познават. Той тогава е минавал оттам. От църковната история знаем, че синовете на Симон, Руф и Александър, са станали вярващи, нещо повече, че са мисионери по-късно, нека да идея в Рим. Тоест, че онзи Руф, за който четем в Римляни, 16 глава, стих 13, е син на Симон от Киринея, който носи кръста на Христос до Голгота. Ако това е така, то тогава, забележете, съпругата на Симон, майката на Руф, е близка на апостол Павел, един от гонителите на църквата, който после ще стане апостол. Това означава, че Симон е станал християнин след това събитие, доста по-късно най-вероятно, и цялото му семейство го е последвало. Някои предполагат, че Симон от Киринея е ключов между онези, които са споменати в Деяния 11 глава стих 20, първите благовестители за Христос между гърците. Църковната история пък поставя Руф като един от основните водачи в църквата в Рим и твърди, че неговия брат Александър е един от древните мъченици, пострадал не как и да е, а дал живота си за делото на Христос в този град. Но да се върнем към срещата на Симон с Исус. Предполагам, той представа няма какво ще се случи по-натам, с голямо нежелание, с вътрешен гняв, засрамен през всичките си сънародници. Симон нарамва кръста и тръгва след Исус нагоре, следвайки войниците към Голгота. И може би плачът на жените, за който четохме в Лука, кара Симон отново да погледне осъдения мъж. Не е трудно, Исус върви пред него. Някъде по пътя, докато върви нагоре и се поти от тежестта на чуждия кръст, може би му става ясно, че не носи кръста просто на някой разбойник, а на онзи равин от Назарет. Спирам за момент, за да задам въпроса. Бихте ли носили кръста на Исус, ако имахте възможност? Бихте ли го нарамили? Ако сте там, в онази петъчна утрин, петъчен обяд. Не е трудно за нас да осъзнаем, че войниците без да искат и без да знаят, направиха на Симон огромна услуга. Всеки от нас мисля днес, съзнанието и разбирането, което имаме, който познава Исус като Спасител, с радост би се опитал, поне за някой от нас е много тежка тая града, но би се опитал поне да носи кръста му. И въпреки това, в определен смисъл, да понесем кръста на Христос е възможност, която стои пред всеки един от нас днес. Кръстът беше цената да изпълниш волята на Отца. Ако ние не изберем да вървим в Неговите пътища, ние също ще носим. Ако ние изберем да вървим в Неговите пътища, ние също ще носим Неговия кръст. И знаете ли, понякога ние намираме кръста, понякога, както беше с Симон, кръста намира нас. Затова искам в края на тези размисли, разглеждайки този интересен образ, да кажа няколко думи за това, какво означава да носиш кръст. Струва ми се, че първото твърдение, което е добре да осмислим, е, че има благословение на това да носиш кръста, но то може да не е явно. Благословението да понесеш кръста на Христос може да не се вижда много лесно. Без съмнение, отначало Симон не е виждал нищо добро в това мъчение да носи кръста на някой смъртник. Освен, че обърква плановете му за деня тотално. Най-вероятно изпитва отвращение в сърцето си, унижение от такова начинание. Сигурно дълбоко го е наранило. Не забравяйте, той е хванат да носи римски кръст в деня на националното освобождение на Израел, на Божието освобождение на Израел. Те празнуват това в онзи ден. Нещо като 3 март за българите и от поробителите е третиран като обикновен роб и нищо не може да направи.
Най-малкото това със сигурност го е вбесило в онзи ден. Във Великия ден на евреите, техния най-голям празник, сигурно му е дошло малко повече. Какво ще тяха да си помислят другите хора? Нямаше ли някой да помисли, че това е неговия кръст, който носи? Че той е от разбойниците? Или че е бил ученик на Исус, онези покрай които минаваше? Иди, че обяснявай. Тълпи от хора са там. Ами две пресечки по-нагоре, онези, които не са видяли как римския началник го е накарал да го носи, не биха ли си помислили, че той помага на римляните, например? Че е готов да убие събрат евреин, носейки кръста му нагоре? Ами какво щеше да стане, ако някой от познатите и приятелите му го беше видял на рамен с този кръст? Не мога да твърдя, но няма да се учудя, ако подобни мисли минаваха в сърцето на този човек. Със сигурност имаше огорчение вътре. Нека си спомним обаче Исусовите думи, които той е оставил. Най-вероятно Симон не ги е знаел тогава още, но по-късно със сигурност ги е чул от евангелистите. Матей 16 глава, 24 стих, Матей си спомня, че Исус каза на учениците си: ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си. Нека вдигне кръста си. И така нека ме последва. Това се случи наяве с Симон. Той трябваше да превъзмогне нещо в себе си, да прехапе езика си, да смири душата си, да смири егото си, за да тръгне след Исус, абсолютно буквално, носейки кръста му с него. Лука 9 глава, 23 стих четем. Ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си. И Лука е дочул още нещо. Всеки ден. И нека ме следва. Да носиш кръста на Христос отначало никога не изглежда приятно нещо. Дори не прилича да е въпрос на престиж и на благословение. Затова да питам, каква е твоята, каква е моята първоначална опитност от това да понесеш кръста на Христос? Изненадваме ли се, че отношението на другите не е положително, когато разберат, че сме последователи на Христос, най-често? Срещаме презрение, срещаме учуда, срещаме отстъпване назад, за едно си болен от COVID, подхвърляне на обидни думи понякога, говорене зад гърба ни, или най-малкото хората ни смятат за наивни, за заблудени, някои ни наричат сектанти. Поставят ли под въпрос хора мотивите ти да станеш вярващ, да бъдеш вярващ? Блаженството на това да носиш кръста може да е скрито от естествения поглед на хората. Може първоначално да ни се струва тежко. Но Павел го описва като дар. Той казва, ако има нещо, с което да мога да се похваля, ще избера едно. Кръста на Христос. Него съм готов да нося. Спрямо него съм готов да умра. Благословението от това да носиш кръста може да не е явно, но на второ място благословението от това да носиш кръста трябва да бъде осъзнато. Вижте, Библията не ни казва точно кога Симон от Киренея стана ученик на Христос. Едва ли беше в този ден. Фактът, че неговото име е дадено тук и е цитиран като бащата на познати на хората вярващи, е, че неговото обращение е било явно и разбираемо между ранните вярващи. Възможно е Симон да е повярвал точно тогава, когато Петър проповядва в онзи знаменит ден след Възкресението и Възнесението на Възкръснали Христос, деня на Петдесетница. Лука споменава, че хора от Киринея са били в броя на тия 3000 обръщеници в онзи паметен ден, около 2 месеца или 40 дни след Възкресението на Христос. Сигурен съм, че в продължение на седмици след този случай, връщам се обратно, Симон си е спомнял за това пътуване с кръста към Голгота. И най-вероятно за смъртта на мъченика там. Спестяват ни детайли, подробности авторите на Евангелията. Дали просто хвърли този човек кръста там и тръгна в друга посока? Дали пък не остана, за да види какво ще стане? Дали с тази тълпа отдалече не остана и той да наблюдава какво се случва там? Аз лично мисля, че той не си е тръгнал. Това преживяване е било толкова ужасно, толкова драстично, че стигайки горе, искал да види края му. И както вече казах, най-вероятно почти 2 месеца по-късно, може би е чул Симон Петър, един ученик, оплашен до смърт по време на гонението, да вика силно и смело пред една огромна тълпа, че същия този Исус, когото вие разпънахте, Бог го превъзвиси и го направи изкупителна жертва за всеки дни. Бог го възкреси. Какво означава за нас носенето на кръста Христов днес?
Някой вижда там собствените си страдания в живота. Болести, проблеми, трудности. Дори има изказване, всеки трябва да носи кръста си, когато някой преживява трудни моменти в живота си. Трябва да отбележим, че Библията не това има предвид под кръста, който трябва да носим, въпреки че, отварям веднага една скоба, преминаването през подобни трудности, изпитания, изкушения, е вид носене на кръст, да останеш верен, да понесеш онова, което света възлага върху тебе и то е негативно, спор няма. Да бъдеш Исусов ученик, много рядко е приемано с радост в днешния свят от другите. Самия Исус казва, мене гониха и вас ще гонат, света ще имате скръб. Най-често носенето на кръста е страдание заради Христос. Не просто страдание на земята, но страдание заради вярата в Него. Това отъждествяване с Христос, което за съжаление изпълнява тези пророчества, че бидейки Той гонен и ние ще бъдем гонени. Бидейки Той ненавиждан в света, ще ненавижда и нас. Имайки скръб в света самия Той, ние също ще имаме скръб. Прикриваме ли се ние, големия въпрос за мен е от публично показване, че сме последователи на Христос. Да, в България, макар че е християнска държава, живота ни не е застрашен заради вярата ни, но не сме по никакъв начин застраховани от подигравки, от трудни въпроси, от това да застанеш и да открито да кажеш, аз съм един от онези, които вярват в Христос и не ме е срам от това. Между другото, не знам дали този пример е подходящ, но забелязали сте, може би, че на всяка служба ние ви приканваме, тези от вас, които гледате на живо в интернет устройства, да копирате линка на тази служба някъде във вашата платформа, било то на Facebook страницата си или в Instagram, или просто да пратите линк на някого. Знаете ли, доста малко от нас го правят. Чуда се понякога защо. Имам теория. Аз, например, имам над 1000 приятели в Facebook страницата и когато пусна линк там, всеки един от тях може да види какво гледам тая сутрин, къде участвам. Ще кажете, теб ти е лесно, защото си пастир, всички знаят. Може би. Но там има и бизнес колеги, има и хора, които са свързани с сградата ни, има и хора, които са по някакъв начин свързани с нас като приятели. Много голяма част от тях не бих описал като хора, които са посветено вярващи и всяка неделя биха застанали пред екраните. Но аз мисля, че им дължа най-малкото да им кажа какво се случва неделя сутрин, да могат да чуят поне от някъде, поне веднъж в живота си, поне няколко пъти в живота си благата вест. Но имам предчувствието, че мнозина от нас се страхуват да го направят. И се питат, кой ще го види там? Аз там имам и колеги, имам и приятели. Казах, примера може да се окаже неподходящ. Готов съм и да ме критикувате след служба. Но все пак, ето ви един момент, в който нашето его, нашата репутация, нашата връзка, това, което аз имам като представяне пред другите хора, може би ме заставя, може би ме принуждава по различен начин да мисля за отъждествяването ми с богослужение в неделя сутрин. Замислете се. Може би за теб това не е проблем, може би това не е причината. Но ако е, дали пък това не е частичка от кръста на Христос, която не съм готов да понеса? Ами ако имаше гонение срещу нас, ами ако идването на църквата означаваше, на църква означаваше, че пред сградата, както сме го преживяли някои от нас, това в едно друго време, преди доста години, стои някоя черна Волга и могат да те приберат оттам и дидеш да обясняваш кой си, какъв си, къде си, да загубиш работата си, да загубиш дори местоживеенето си. В едно друго време, доста по-рано, преди аз да го помня, не съм бил роден, е означавало и да отидеш в затвора заради вярата си. В момента се молиме за една страна като Миямар. И знаете ли защо се молим? Защото заради военния преврат там, най-вероятно, ситуацията на християните ще бъде влошена неколкократно. Те преживяха вече подобно нещо. И ние се молиме Господ да не допуска гонение срещу тези хора, защото то би означавало убийства, би означавало обезглавявания на християни, би означавало разрушение на църкви. Да, това е Миямар, не е България. И все пак, кое е носенето на кръста за тебе? Притеснявам ли се от това какви ще бъдат последствията, ако нарамя видната талпа 40 кг на Исус, която не можеш да скриеш в малкия си джоб или зад някоя апликация на телефона си. Твърде много и твърде висока ли ни се вижда цената на ученичеството? Нека да кажа, ако Симон имаше избор, той не би го направил. Но той нямаше избор. Ти и аз обаче имаме избор. Защото християнската вяра е нещо, което ние сме приели доброволно. Носим ли я
открито. Трето и последно. Блаженството или благословението на това да носиш кръста може да е нещо, което да не си осъзнал, но то трябва да бъде осъзнато. Може да е нещо, което първоначално да изглежда като че ли да е нещо, което не е явно, но важното е, което ще кажа сега накрая. Блаженството на това да носиш кръст е нещо, което се изисква от всеки християнин и то трябва да бъде споделено. Позволете ми малко спекулация с този текст до някъде. Неща, които наистина не знаем от Божието Слово, но можем да ги заключим при едно сериозно и внимателно изследване. Много вероятно е, след възкресението на Исус Христос, Симон да е бил на особена почет в църквата. Помислете малко. Всичките му ученици се бяха изпокрили. Жените бяха останали около кръста. Най-младият ученик беше отишъл от нам, най-вероятно тинейджър, минавайки между капките. Кой от тях можеше да се похвали, че е бил до Исус, че е бил смел с него? Един от тях се хвалеше. Петър, ще стигнем и до него. Че няма как той да изостави учителя си. Че каквото и да стане, той е готов в живота си да и се отрече три пъти от него, само преди края на същата нощ. Но не и Симон. Симон наистина неволно, но можеше да се похвали като един от малкото хора, които бяха помогнали с нещо на Исус в тая цялата трагедия. Беше отнел част от товара на една талпа, една града по пътя към Голгота. Предполагам, че е бил от хората, които наистина са били тачени от църквата. И целият му живот, и онзи на семейството му, както разбираме от Марк, се промениха в един миг от живота му, там на пътя, само защото се срещна с Исус. Само защото можа да понесе кръста му като слуга, а по-късно и като ученик. Ако ние усърдно нарамим кръста на Христос, няма ограничение в това какво Бог би могъл да постигне. Тук на тази земя, чрез мене и чрез тебе. Чрез моята и твоята домашна група, чрез моята и твоето семейство, чрез църквата или църквите, в които служим. И за нашите семейства, за синовете и дъщерите ни, за внуците и внучките ни, и за онези, които идват след тях. Ние пеем една много хубава песен. Текста и преди последната редакция на песнарката беше така. Под кръста на Исуса взема мястото си. Най-често там намирам аз Христовото лице. Две чудеса сърцето ми вижда в онази кръв, моето недостоинство и Божията любов. Помня, когато бях малък и тази песен се пееше в църквата, как си представях кръста на Христос и как за мен има място там. И за теб има място там. Има място и по пътя за там. И има място след възкресението. Защото от нас се очаква да следваме Исуса. Той казва, който иска да ме следва, помните ли, трябва да забрави за себе си. Да поеме кръста ми всеки ден да ме следва. Пеем и още една такава песен. О Исусе, кръста вдигнах, Тебе да последвам аз. От света днес се отрекох, Твой ученик да съм. Ти направил ли си го? Аз направил ли съм го в тези времена, особено в които живеем? Знаете ли, има една легенда, че Симон Киренеец се събудил следващата сутрин, след една безсънна нощ, говорим за съботата, и се оказало, че един от пръстите му е подут, защото в него имало треска от недобре обработената хоризонтална част на кръста на Христос. Тази легенда до такава степен се вярва от някой, че има малка църквица в Рим, в която се пази тая треска. Оказва се, че не е единственото място, където се пази треската от пръста на Симон Киренеец. Не се знае точно колко трески са били, но не са били чак толкова много. Но искам да използвам тази, разбира се, измислена легенда, история и да попитам, така ли нося аз кръста на Христос, че пръстите ми да са подути от треските, които мога да хвана от него? Защото той е груб кръст. Не е нежен, няма специални презрамки за носенето му и със сигурност не е на веришка. Имаме ли мазоли? Айде така да го кажем. Мазоли от носенето на кръста на Христос. Много неща в живота ни оставят мазоли по нас. Следи от една или друга грешка, от едно или друго страдание, от една или друга радост, от едно или друго постижение. Някои от тях ние завиваме, крием, слагаме им отгоре специален грим, за да не се виждат. Други пък поставяме така, че да се виждат всичките, да ги видят, защото смятаме, че са важни, защото сме си ги заслужили. Как са следите от кръста на Христос в твоя живот? Оставете легендата настрани, както вече казах, не е истина, най-вероятно, със сигурност даже. Но едно нещо е ясно. Идват отново великденските празници. Можем ли да видим себе си като Симон от Киренея под тежеста на кръста на Христос? Великден е нещо, което преживяваме. Не е нещо, което празнуваме.
От нас се очаква да не бъдем просто наблюдатели. Очаква се да бъдем участници. Искам да завърша с две мисли, които ми се иска да запомним или поне да си ги запишем. Може да направите и скрин принт, това е като снимка на екрана, за да можем да си ги припомним в тези великденски дни, от сега докато свърши празнуването тази година. Едната мисъл е на големия проповедник Чарлз Спържън. Той казва така: не можеш да очакваш да носиш корона в небето, ако не си носил кръст на земята. Не можеш да очакваш да носиш корона в небето, ако не си носил кръст на земята. Другата пък е на един известен автор, на влиятелна християнска литература, Освалд Чеймбърс се казва той. Той казва така: небесата прославят кръста на Христос, адът е ужасен и трепери от него, а хората са единствените, които се позволяват да го пренебрегнат. Небето прославя кръста на Христос, адът трепери ужасен от него, а хората са единствените, които си позволяват да го пренебрегват. Нека се помолим: Господи, помогни ни да не бъдем от онези, които пренебрегват кръста ти. Ти понесе толкова много за нас. Помогни ни също и да не бъдем хора, които на сила като че ли го носят, като Симон от Киринея. Нека да чуем твоето послание днес. И ако ти от нас искаш особен вид носене на кръста, твоя кръст, за да те последваме, помогни ни да го нарамим. Дори това да ни коства трески в ръцете и мазоли по ръцете. Помогни ни да бъдем верни твои последователи. Помогни ни поне мъничко да бъдем съработници с тебе в тази огромна нива, човечеството днес, в която ти искаш да поженеш добри плодове, добри отношения, променени сърца, вярващи хора, които живеят по различен начин. Молим, благослови ни като църква, макар ли разделени, когато се съберем отново след една седмица, опази ни, но дай ни в същото време онова чувство на единство. И нека не бъдем просто наблюдатели на Възкресението, а да бъдем като мнозина за онези, които ще говорим следващите седмици, участници в него. И най-вече с Възкресението му. Хора, които са повярвали във Възкресението на Христос и са възкръснали заедно с него. Молим това в името на онзи, който понесе кръста, понесе наказанието върху него, понесе нашия грях върху себе си и умря и възкръсна за наше оправдание. Исус Христос, Твоя Син и нашия Спасител. Амин.